Здравейте хора, аз съм Дани Николов и днес играем Skywars. И както виждате, някакви прасе. Тук са някакви китове. Аз много не разбирам как взимат китове, взимал съм само два. И то е този. Ето този. Като цъкна, ми изписва, че съм взел негови. Но после, като тия на плей, ето така и накъв, тук як, искам към плей и на играта няма го получа. Трябва да ми дисконектне. Както някои хора викат, видях Дидоди. Това не е Дидоди. Дидоди играе това. Тази Minecraft Pocket. Но за този, който е взел скина Дидоди, да не играе с него. И не да ме дисконектне. Такива сървъри, много лаги. Ето ги него. И ме дисконектна точно в моята любима. Ето ги него. Както виждате, на него му се е бъгнал. Да го погледна малко как играе. Няма пример от този сорс. Видях Дидоди. Това не е Дидоди. Нали така? Панталон имаш. Браво. Се върна, когато сме в някакъв друг сервер. Вече сме със същия мап и сме някъде към 4-5 човека. Така че да ги смажем. Сега знам, че няма да имам кит, защото миналата игра се е била миналата игра, така че си губа кита. Аз си взех нов, но ако си взема пак няма да разбера как си го сложа. Така че 3, 2, 1, газ! Аз играя много слабо. Някакво масаите. Така. Ехе. Аз имам на не любима, защото не само, че як, но и има места, където се криеш. Бях така спечелил, като двама играчи бяха с фул айрон и се съюзиха да намерят. Те помислиха, че са двамата и викам, че тръгнаха на него. И не можа на мен, затова се отрепиха и играта. За сега само ми трябваха стъди. Така че ми трябват стъди. Аз с лъка съм много точен. Като извадя лъка, вижа да скоча. Като извадя лъка, всички се тряскат. Не знам защо. Сега се чудя дали да мина към центъра или да отивам към центъра или... Но нека бъде. Заминавай. Се отгледам от време на време на цели. Но сега... Газ. Трябва да си оправя това, но не се стига. Сега си го оправя. Сега го настрелят съм си долу.
И... Добре, бокчетата, друго яко. Чакай да затворя, айде, стигнаха някакви пари. Това се приготвя, нямам оръжие, както време. Нямам оръжие, това значи модерно. Ще да има лодка. Не. Така че съм рип. В тази игра някакво ме страх. Няма лък, виждам. Да, няма лък. Така че, докато това някакъв че се опита да го блъсна, да памти долу. Събия с бутушите. Къде го е? То ме падна. О, долу има че се съзнах. Сега някой ме стреля, умирам. Както винаги. Сега не знам колко скайласа ще изигра. Един или два. Зависи от времето. Чувам. Не, аз съм просто човек. Рипса. Сега ще има такива хакери. Дето стрелят. Един път имах такъв случай с хакери. Аз ще почвам. Как иначе? Така, стреля. Ви стрелите. Ай! Евеца. Ей! О, сега отдежа, Кю. Thanks. Може правиш сега. Ей, гад! Ето, вижте какво правих. Умрях. Пак като съм сърва... Кажете ми, мама, дали беше често. Бях хакера. От 2 удара ще ме изпрати на 28 блока. Аз обичам това. Аллах се заба. Са, тука онзи там ще ме отрепи. Тук трябва да сме ти, а не едно в едно. Сега ще види. Какво ще ме отрепи? Има и как като паднеш, така ти дава яден. Не мога да се... Добре, така почваш първи. Това е какво да направи. От трети пари, така аз съм взел най-хубавите неща. Той да не ги докато. Не знам дали така е честно, но трябва да бягам. Да бех взел и други неща. Така че мисля да си строя път към Нави града. Возиш по би, така че... Да рискувам. Строй. Това ще гътна. Трябва да режима гътна. Ей, на кой съм бях? Виждам, че е диамантено. Аз нямам нито едно диамантено. Карам да ми строи. Проверите ли ма? Аз ще дам. Ей! Махай сега. Това не било хака, просто... Я да няма так през това време.
Така че, тук знам, че не би по-често. Или технология. Трябва да потърсим често. Така че, като почна да строя, като навер всички честове, се върна. Почнах да строя. Знам, че съм близо. Чакай някой да не почне мафер. И... качваме ляко. Айде, няма никой. Честове гепи не падне. Сега ще почне да бия. Как ти? Айде, дай някакъв пул. Там някой строили път. Там някой... Ай! Ще взема всичко хубаво. Дай каска. И да бъде. Каска и панталони. Айде. Лък. Ба, тук само бразили има. Айде, меч и стрели. Само няма да ме ете. Ей! Ще гепиш ли? Тоже му те травмира. Не исках честа. Не, и двамата се убихме. Не, аз спечелих. Спечелих. Сега убих първи. Спечелих. Сега не знам да не направя втора. Аз ще направя втора, но ще направя друг клип, защото ще ги кача двата едновременно, част първа и част втора. Така че това е всичко за част първа. Надявам се да ви е харесала тази част. Как спечелихме и какви сме прота. И то клип много макефи. Си го взема. Натискаме го. Еш. И довиждане за първа част.